Брокерите, скъпи приятели, са ключова част от процеса. Не само при покупка или продажба, но и при отдаване под наем или търсене на наематели. Повечето агенции работят с обща база данни и имат много клиенти. Когато ние като клиенти се обърнем към тях, те могат бързо да реагират, защото разполагат с готови предложения. Голяма част от агенциите предпочитат да проверят клиентите си преди това. Това е и за тяхно спокойствие. Разбира се, много по-лесно е да работиш с хора, които са интелигентни, които знаят какво търсят и, разбира се, имат възможности финансови. Ако обаче, скъпи приятели, решите сами да пуснете обява, често получавате много обаждания от различен тип хора, някои от които губят определено времето ви с безсмислени уговорки или пък не се появяват на огледи. Това създава излишни разходи и напрежение за вас самите, което е абсолютно ненужно. Затова, скъпи приятели, моята гледна точка, като обикновен човек, не като брокер, е, че когато ние самите се доверим на агенция, разбира се, агенция, която е коректна, има много некоректни на пазара, тук няма да ви лъжа, просто вие се обаждате на един телефон и професионалистите, истинските професионалисти поемат всичко. От търсенето до организацията на огледите, до сключване на договора. Вие, скъпи приятели, с абсолютно нищо не се занимавате. Не вдигате телефона през 5 минути, не обяснявате едно и също, не си губите времето. Разбира се, има и случаи на разочарования. Но брокерите, както във всяка професия, работят усърдно и често са принудени да звънят и на вас, когато видят ваша обява, публикувана в медиите или в социалните мрежи. Защото, скъпи приятели, много хора изключват опцията да се свържат директно с агенция или с брокер. Нещо, между другото, което на Запад е напълно нормално.